дойде време да изтеглим първата награда от нашата томбола. Втора е зад нас и днеска ще зарадвам един от нашите клиенти с чисто нов мотоциклет Brixton. Първо ще изчетем всички участници, като Ванка ще ми асистира и после ще изтеглим и томболата, като имаме една изненада за вас. Ще има и две утешителни награди, които ще са ваучери за по 100 лева в нашия магазин. Ами Ванка, да започваме. Здравейте от мен. Започваме. Ето е нашата празна купчика. Ако някой се извинява. Започвам да чета имената. Разбъркани са. Просто слушайте дебата. Номер 41. Стоян Радев. Аз ще рецитирам. Номер 58. Йордан Калофер. Номер 46. Веселин Цеков. Номер 11. Богомил Ганев. Номер 48. Иван Иванов. Номер 25. Йорданка Йорданова. Номер 56. Кръстю Георгиев. Извинявам се, Кръстю. Номер 60. Може би това ще е знака. Може би е знак. Боян Яуров. Номер 43. Тонио Тотев. Номер 49. Емил Михалев. Номер 54. Спас Георгиев. Номер 55. Георги Хочев. Номер 17. Доминик Радев. Номер 21. Ивелин Грозев. Номер 16. Саня Петров. Номер 7. Елизабет Джамбазова. Номер 59. Венцислав Борисов. Номер 10. Георги Русинов. Номер 42. Антон Панев. Номер 6. Иван Цветков. Номер 3. Павел Дамянов. Номер 13. Иван Бойчев Иванов, защото мисля, че имахме друг Иванов. Номер 45. Мартин Димов. Номер 12. Запрян Костадинов. Номер 5. Петър Бирев. Номер 4. Стефан Кънев. Номер 52. Григор Шкоров. Номер 44. Но, Тони Тотев. Номер 47. Георги Мукардонов. Това го има, да. Номер 15. Васил Казачев. Номер 40. Валентин Милев. Номер 2. Давид Димов. Номер 39. Стоян Стоянов. Номер 38. Денис Велков. Номер 53. Цветелин Иванов. Номер 24. Веселина Петкова. Номер 27. Георги Илчев. Номер 29. Камелия Габерова, извинявам се. Номер 30. Михаил Миланов. Номер 31. Радостин Карагеоргиев. Номер 32. Стефан Стефанов. Чувстваш ли се като
като момиче на смърт. Почти. Номер 33. Димитър Грудев. Номер 34. Владислав Ранчев. Номер 35. Петър Петров. Номер 36. Галя Варамезова. Номер 37. Йордан Димитров. Номер 50. Роберто Желев. Номер 23. Николай Пацев. Номер 20. Георги Шиков. Номер 57. Емил Йорданов. Номер 8. Делчо Делчев. Номер 9. Стоян Атанасов. Номер 14. Йордан Цветков. Номер 26. Георги Георгиев. Номер 28. Светла Делчева. Номер 51. Пламен Куртев. Номер 19. Антон Тончев. Номер 22. Ивелин Грозев. И накрая, но не на последно място, номер 18. Иван Василев. И преди да продължим да обобщим за тази томбола, която се чеше в рамките на 3 месеца, участници са точно 60. И нещо друго, което исках да ви обобщим, най-вероятно сте чули, че някои от имената се повтарят. Това е така, защото те на няколко пъти са направили нужния оборот за да участват в томболата, така че това им дава повече от едно участие и за това имената се чуят на няколко пъти. И преди да пристъпим към теглянето, ще ги разбъркам. И първо ще изтеглим утешителните награди. След което голямата. Ванка, ти си разбъркай ги ти първо. За утешителните награди мисля да ги теглим ние с Ванката, но за голямата награда ми се иска да поканим някои от присъстващите. Така че... Добре, първият спечелил ваучер. Това е първата утешителна награда. Ваучер от 100 лева за нашия магазин. И това е Иван Иванов Цветков. Честито! Сега продължаваме с втората утешителна награда, която е пак 100 лева. Ваучер за нашия магазин. Банка поерете. Втория спечелил 100 лева ваучер. Доминик Иванов Радев. Честито! И дойде момента да изтеглим и голямата награда. Като той няма да е само един, тъй като ни предстоят още 2 томболи и до края на тази година още 2 мотоциклисти ще получат чисто нов мотоциклет от нас. Мога ли да поканя един от вас да изтеглите голямата награда? Заповядайте. Ако искате ги разпъркайте, както прецените. Добре. Добре. Прочети ти направо. Благодаря ви. Голямата награда е за Венцислав Кънчев Борис. Дайте и аз ще го прочита. Така, ами, честито на Венцислав Кънчев Борисов. Ако не присъства тук, ние ще се свържем с него и ще му предадем голямата награда. А именно този красавец. Честито, Венцислав! И за всички, които не спечелиха днес, имате още 2 шанса, така че очакваме ви да ви запишем и късмет. Бъдете здрави!